останали преподаватели в магистърската програма и в и доцент Предов, ще имат заслуга за този резултат. Благодаря. Очаквам, че ще дойде сигурно по-късно, както няма. Ще седаме тук. Аз мога да кажа, че в последния момент магистърската програма обяви, че ще помогне с тази изложба. Явно се впечатлени. Нека това е така е. Може би най-важно? Не, това не е важно. Студенти са най-важни. Ами, казвам се Ивайло Стоянов и съм завършил концептуална фотография в град Майнц в Германия към Академията за изкуство към Ханес Гутенберг университет, магистър съм завършил. И ще се прибира в България да направя нещо, което си там опитам. Разбира се, че това не го прави всеки човек. Когато се прибирах, много хора казаха, бех си луд, няма смисъл. Малко хора знаят, че точно там, където нещо го няма, смисъл е много голям и резултати може да се случат. Аз винаги съм вярвал в това нещо. И мисля, че резултатите се виждат от изложбата. Това, което е най-важното, искам да кажа, аз не обичам да говоря неща, които стандартни неща, такъв съм по натура. Искам да кажа, че искам да благодаря на Силва Иванова, на Динамир Предов. Това са едни от основните хора, които помогнаха да стартира този курс, който аз вода. Концептуална фотография, магистърската програма фотографско изкуство. За мой смисъл, въобще не съм се съмнявал, че това беше един от най-пълните курсове в магистърската програма. Хората идваха след всяка лекция се увеличаваха студентите. И това, което стана много хубаво е, че те повярваха това, което аз им казах по време на лекциите, че фотографията, знаете, всички знаете в България, малко или много, разбира се, сега сме в една начална фаза, но винаги е било по-изоставащо изкуство от живопис, скулптура и така нататък. Но мисля, че вече основите се поставиха от последните години, все се случват най-различни неща и това, което мен много ме впечатли, затова са тези резултати, които виждате, може би на много хора прави впечатления. Да се надявам, че никой не искам да обиждам, но вие виждате нещо различно. Нещо, което до сега сме го виждали само по западните медии, списания и така нататък. Това, което ме радва и за първи път всички знаят какво е концепция или концептуално изкуство. Това е хубавото, че те повярваха в този смисъл на това нещо и започнаха да работят. Това е много важно. Едно е да знаеш една дума и обаче да не разбира значението. Това са просто различни неща. И те, този път студентите, когато работихме, разбира се, че това е един дълъг процес, те повярваха в същността какво означава концепция, концептуално изкуство, свободни форми на изкуството, без никакви клишета, ограничения и така нататък. Бяха им дадени теми, които аз съвсем умишлено им бях задал, защото всяко начало е трудно, но без никакви оговорки, че те трябва да спазват някакви правила. Те интерпретираха темите съвсем свободно по начин, който го виждат. Значи двете теми, по които работиха, едната е монохромен свят, другата е бяло-зелено-червено. Може да се интерпретира, може да бъде България, но бяло-зелено-червено го има и в италианското знаме, може да бъде и какво беше? Роси знае... Не, може да бъде мента, водка и така... Да, какво беше, но разбира се, точно тези интерпретации. Това е много хубаво, те просто осъзнаха какво означава концепция и те почнаха да живеят с това нещо. Много е важно, когато се занимаваш с нещо, да стане част от собствения живот на автора. Всичко друго е булшет, трябва да бъдем откровени, всичко друго е имитация. Няма никакъв смисъл, то няма как да влияе на публиката. Неща, които
стават част от живота на един човек, тогава те влияят. И Георги Христов е казал, в едно интервю казва, политиците, икономистите, финансистите, всички могат да налагат нещо, но публиката не може да бъде излагана. Благодаря. Това събитие е част от месеца на фотографията и месеца на фотографията включихме много голяма гама от фотографски търсени и фотографски събития. И ние също сме се подготвили за всички тези автори, тяхните подаватели, сме подготвили по един концептуален каталог. Съвсем пълния каталог на CD. Но тъй като има и доста традиционалисти в нашата академия, сме подготвили един чудесен традиционен каталог. Изключителен. Има го в продажба долу на рецепцията. Само в вечерта на откриването на изложбата цената му е 10 лева, иначе каталога струва 12,50. Който желае, може да го получи, да го купи. Тук сме включили всичко, което в месеца на фотографията тази година се показва. Трябва да ви кажа един труд, за който благодаря на всички колеги от Фотографска академия. 63 изложби за един месец в София. Това мисля, че е събитие. И като се хода аз по улицата с панелка, вече ме спират просто да ме питат кога, къде, какво. Между другото и панелки може да си купите за месеца на фотографията долу на рецепцията. Ще му дадете, да. Следете програмата на месеца. Тя е много наситена. Посещавайте. Надявам се, че ще бъдете доволни от това, което се предлага. Това е. Зато и в Европа е... Трябва да си вземете човек.